Уважаеми зрители, днешната ми гостенка е певица, която участва в редица музикални и певчески конкурси в страната, където печели призови места от 10 годишна. Тя достига и до престижните полуфинали на първия сезон на Гласът на България, който, знаете, прекрасно беше реализиран от нашия екип. Освен певица обаче, моята гостенка има и своя собствена фирма за организиране на висок клас събития и сватби. Тя е организатор на изключително престижно сватбено изложение, забележете, има и такова нещо, с което печели наградата Бранд на годината. С тази си дейност тя, нашата гостенка, печели наградата Бизнес дама на годината за 2024 година. За мен е удоволствие да ви представя Ани Сарандева. Добър вечер! Сега ще прозвуча като абсолютен чичко пенсионер, но то не, че не е вярно, обаче ти беше дете почти, когато беше при нас. На 17 години. Да. В първия сезон на Гласа на България, този световен формат The Voice. Така. И аз сега неизбежно, като всеки един по-възрастен човек, който така го налягат милите, хубави спомени от миналото, няма как за кратко да не те върна в този период. Какво си спомняш ти от тогава? Беше прекрасно, между другото, защото за първи път България стъпи подобен тип музикално състезание телевизионно, което имаше огромен интерес с много качествени изпълнители вътре, един от които беше ти. Благодаря много за представянето първо. Искам да благодаря и за поканата, да бъда ваш гост. Това си е моя мечта. Още от 17 годишна. От малка. Истината е, че още в Гласът на България си мечтаях за това да гостувам и да ви видя. Наистина много се вълнувам и затова малко сричам. Така, само да припомним нещо много важно. Тогава, ако си спомнят нашите уважаеми зрители, сред журито на това прекрасно телевизионно музикално реалити беше един човек, който вече не е сред нас, Кирил Маричков, светла му памет, един велик, не просто музикант, не просто рок-музикант, един велик българин, един много, много мъдър, много истински, много ярък пример за това как в съвременна България всъщност има хора, които като господин Маричков можеха да бъдат път и светлина за други млади изпълнители след него, независимо дали се занимават с рок-музика или не. Между другото, не знам дали знаеш, че в неговите корени на рода на господин Маричков, че говорим за него, още веднъж казвам светла му памет, има много достойни други българи. Да речем, в корените на неговия род стои основата на създаването, да речем, на читалището в Свищов. И въобще един възрожденски род, който се беше пренесъл с него и това, което правеше и в наши дни. Ти беше част от неговия отбор. Какво беше за теб това изпитание? Аз бях част от неговия отбор и наистина той за мен беше емблема. Истината е, че когато трябваше да избираме кой да бъде ментора ни в състезанието, аз не се поколебах и веднага влязах в отбора на Кирил Маричков. Само да припомним на зрителите, които не познават правилата, че трябваше да се обръщат столовете. Да, ясно, обаче когато се обърнат повече от един треньор, тогава вече участникът има право да направи своя избор. Точно така, да. Тогава аз избрах да бъда в отбора на Кирил Маричков, светла му пръст. За мен той беше изключителен ментор и изключително много научихме от него. Той винаги преди всеки един от концертите в Гласът на България, той ни викаше в неговото студио на Оборище целият отбор и общо заето репетирахме, забавлявахме се. Беше наистина страхотни спомени имам от тогава и за мен беше изключително удоволствие. Не само да пея с Куку Бенд тогава, но и ментор да бъде именно той в състезанието. Това много топли спомени имам от тогава. Много хора се питат, аз съм убеден в това, не само за теб, а и за всички тези от вас, които стъпват на голямата сцена на подобни състезания, какво се случва с пътя им и професионалния. Някои се интересуват, разбира се, и от личния, затова няма да говорим, защото ние не сме такова някакво жълто предаване, но като угаснат прожекторите, свърши формата, приберат се микрофоните, какво се случва с вас, с теб конкретно? Ти продължи ли да се занимаваш с пеене? Тръгна ли по пътя на тая кариера? Продължих да се занимавам с музика, продължих да ходя по участия, клубни, частни. Общо заето минахме и през един изключително натоварен месец през декември, сега последно, където имах около 20 участия. И съм много благодарна, че всъщност от 17 годишна винаги забавлявам хората все още и още с песните, които изпях и тогава, и сега.
А какво означава това сега вече да бъдеш на живия терен на живота? Т.е. да ходиш на участия, да се срещаш с хора, които не са част от телевизионна публика, не те дават по телевизията. Това е друг вид изпитание. Друг вид изпитание. Аз и покрай агенцията ми бих казала, че това, което ми доставя удоволствие е да осъществявам жив контакт с хората, с фенове, клиенти и изобщо всички, с които работя. Не ти ли се руши така малко авторитета? Хем шефката на агенцията, пък хем ще ви изпея после 2 песни. Не, даже е много хубаво. Шефката на агенцията прави сватбата и след това им пее. А какво ти включва извън шегата репертуара? Какво пееш сега? Предимно поп, естрада, поп-фолк. Общо взето. Българска музика? По-скоро българска музика? Предимно българска музика, да. Да. Това промени ли се от онзи период, в който беше състезанието и после? Т.е. твоето предпочитание винаги ли е било към българската музика или имаш и нещо, което от англоязичния свят на музиката харесваш или пък от испаноязичния или от италианската музика? Истината е, че когато бяхме на сцената в Гласът на България, тогава си отиваше да пеем и песни, които са на английски и така, доста интересни. Аз дори имах една песен, която изпях на иврит, която аз много обичам. И дори бих се радвала. Ще имаме удоволствието имам възможността малко по-късно към края на нашия разговор да я чуем отново тази песен. Една прекрасна песен на Иштар, която е световен хит от много дълги години. Която аз много обичам и всяко едно участие общо взето винаги завършва с тази песен. Искам да те попитам обаче и малко да ни разкажеш за това какво представлява фактът, че ти си станала остави бизнес дама на годината, да организираш такива събития като сватби, да речем. Аз се фокусирам върху сватбите, то са, разбира се, и друг ранг ентертеймент събития в частен кръг, но сватбата, въобще тя има ли смисъл това събитие в съвременния свят? Има една статистика, че повечето млади хора по света, не само в България, не сключват брак. Истината е, че това изобщо не е чуждо за нас, изпълнителите, защото всеки един от нас, певците, са започнали с пеене по сватби. Аз се опитвам да питам, има ли сватби въобще? Така че, абсолютно. Има сватби. Сезона е доста пълен. Както за нашата агенция, така и за колегите, които можем да видим на сватбено изложение Астория. Моля те, айде като на пълен аматьор, какъвто съм аз в тая област, ми обясни как се организира сватба. То не е ли ясно какъв е ритуала? Има си някакви стъпки, които трябва да си се спазват там, комата, някакви традиции, къде народни, къде съвременни. То не е ли ясно какво се прави? Какво има да му се организира? Много са нещата, върху които един сватбен агент, какъвто всъщност съм аз, помагаме на младоженците и така протягаме ръка към тях, за да могат те да бъдат спокойни и да могат да се раздадат максимално на деня, на момента. Това включва ли целият инструментариум на това кой да ги снима, как да са облечени, откъде да тръгнат, къде да отидат, как да аранжира на сватбата, кой да е гост-музиканта? Всичкото ли е това? Абсолютно. Аз дори ще те поканя на нашата сватба. На сватба няма да дойда. На сватбено изложение Астория. Добре. Ще те поканя, където всъщност можеш да видиш около 45 фирми, които са от всички браншове и всички стадии на организиране на една сватба. Така че това ще бъде изключително интересно. Извинявай за въпроса. Така ще можеш да разбереш повече за сватбите. За въпроса, ама сватбите в България не се ли, да използваме този неправилен израз, по американчиха? Сега има някои неща, които не са част от българската традиция. Има го това, нали? Със сигурност има доста модерни визии вече на сватбите. Сватбите се правят много пишни, много красиви, с доста сериозна програма, музикантска, отделно хора като екип, видеооператори, режисьори, фотографии, абсолютно всичко. Така че то си е едно живо представление вече сватбата. Добре, сватбата всъщност не е ли един интимен акт на практика, който трябва да свържи две души в един общ свят, един живот заедно? То има ли нужда от такава пишност? Някои сватби казват направо, че приличат на концерти. Възможно е по принцип да бъде изключително романтичен. Ще ми позволиш ли само за секунда, извинявай, извън всякаква логика на телевизионното предаване, един арестуван президент иска да се запознае с вас. Да те запозная с моята съпруга. И понеже виждам, че имате сватбена агенция. Искате да се... Може да ни ожените. Да се ожените ли искате? Мадуро и Венецуела и ще бъде много благодарен. Ама, господин Мадуро, вие нямате ли си съпруга? Господин Мадуро, вас ви арестуваха Вас ви арестуваха с съпругата? Да, ето я. И пак да се жените и в България. Значи само в затвора не сме правили сватби. Добра идея. Нещо ще пожелаеш да хората или не? Не, явно не. Да, не знае български. Как се казва съпругата ви? Фернандо.
Фернанда! Фернанда. Хайде, Николас и Фернанда, ако обичате да ни оставите да си говорим. Благодаря ви. И тук ни отчудиха, видя ли? Довиждане, Мадуро. Довиждане. Ето, че намерихме и нови клиенти. Всъщност имало ли е по време на сватба някакви неща, които са те изненадвали и теб, въпреки че си част от организацията? Като тая импровизация, примерно. Имала съм доста интересни желания, изключителни Тоест да направи, идеи, да речем които са някой от основния състав на сватбата, младоженец, булка там, кум, кума, важните хора, да направи нещо, което не ти е казал и това да те е изненадало от теб. Да, определено. Имало е такива изненади. В момента не мога да ти изборя, защото ние наистина изключително много сватби организираме през годината. Но при нас винаги момента на изненадата съществува, защото всяка една булка иска да е нейната сватба най-уникална. И общо взето изкачат с идеи, които буквално ме шокират първоначално, но след това осъществяваме всичко така, както си го мечтаят и затова крайният резултат е добър. А част от тези, аз на шега леко одеве го казах, ама част от тези традиции, които пък сме наследили в сватбата като ритуал, живи ли са още? Там има някои от тях, които са леко подлагани на ирония, там разни танци с петел, пиле, не знам, разбира някакви се. Все още има традиции, които се спазват, дори тук е... Настъпването, да речем. Тук е въпроса, между другото, и да кажа, че имаме изключително много изпълнители, които изпълняват народна музика, включително ансамбъл българи, които ни гостуват. Те са изключителен състав, който аз много обичам. Те винаги откриват нашето събитие. Всъщност това е по-интересното, че все още се харесва традицията. Живи са тези традиции, които сме наследили от назад във времето. Така е, да. Със сигурност. Какво би отказала ти да направиш на сватба? Има ли предизвикателства? Аз съм чувал, по света има такъв жанр екстремна сватба. Да речем, искат да скочат с парашут, или пък искат да се с бънджи да скочат, или да се спуснат по водопад някакъв. Такива неща Значи стига да не карат водещата и сватбения агент, т.е. аз, да скачам, няма никакъв проблем. Иначе да го организирам. А сватбения агент какво прави, като започне същинската сватба? Седи и гледа. Сватбеният агент, не. Всъщност той гледа за абсолютно всичко. Дали е наред и дали върви самата сватба по начина, по който трябва да върви и по който съответно нашите клиенти са поискали. Без да споменаваме фамилии на семейства, които вече са такива след като са се бракосъчетали и без имена на младоженци и роднини, имала ли си онова, което се срещаше по-назад, разбира се, във времето на българската сватба, традиционното сбиване пиянско към някъде към края на сватбата? В интерес на истината не знам. До сбиването не съм стояла. Не си стояла до сбиването? До сбиването не съм стояла, но аз мятам, че българин е изключително отворен към това да се забавлява, да му е готино, да си слуша хубава музика и да не се стига до такива ексцесии. На финала на разговора сега ще ни поздравиш и нас в новата година, и нашите зрители с тая прекрасна песен, за която говорихме на Ищар, която е световен хит Хуршад Кай Клиптус. Но преди това искам да те попитам, кое е най-хубавото и най-мило нещо, което си чувала да си казват младоженци по време на сватба? Най-хубавото нещо. По принцип, аз като сватбен водещ бих казала, че аз съм човека, който казва красивите слова, но и за тях създавам наистина много красиви изнесени ритуали. Но едно от най-красивите неща, може би, е, че обещанието, това да бъдат завинаги заедно. Това да се вречеш в любов. И да се вречеш в безкрайна любов. Затова бих искала да ви поканя на нашето изложение, което е на 17-18 януари. Сватбено изложение Астория, където може да видите и такава сцена на изнесен ритуал, в която да чуете и мен. Тоест да се види в действителност какво евентуално би могло да се случи. Точно така, да. Нещо като workshop, който да представи на живо на хората какво се случва. Точно така, да. Много ти благодаря за това гостуване. Сега микрофонът е твой. Заповядай. И нека да чуем тая прекрасна песен и нека тя да бъде поздрав за всички хора, които изпитват силни емоции, не само любовни. Заповядай. Мерси много.
עצי מהעברה וטלטלים חלפו סביבה בינתיים אבל על חופר דרך כמו מאומר לא קראת הדומיה וגם אותה Уважаеми зрители, представих ви Ани Сарандева!